е книга, която открих на 25-6 години и която считам, че е някакъв жалон по моя път към вярата, колкото изненадващо да е. Персонажът на книгата, цар Соломон, е един престарял евреин, оцелял от Холокоста, който всъщност има много богохулно поведение. Той е огорчен от живота, разминал се със своята голяма любов в младите си години поради войната и я преоткрива в вече късна възраст над 80. Натрупал е толкова горчивина, че се старае да компенсира отсъствието на Бог, като с малки жестове коригира всички несправедливости, на които се натъква. И тъкмо този богохулен персонаж, който през цялото време се гневи, недоволства, вопие срещу Господ, в някаква степен потвърждава съществуването на Бог, тъй като когато спориш с някого, значи ти не си се отказал да го търсиш. И си давам сметка 30 години по-късно, без да съм препрочитал книгата, която имах честа да преведа на български, че това ме е белязало. За мен 90-те години бяха мъчителен, неприятен период. Виждах как се разпада една ценностна система, как навлиза вулгарността във всичките й форми. Това беше раждането на чалга културата. В този смисъл литературата беше някакъв вид оазис. Това беше моето спасение през 90-те. Прекарах ги в четене, ограден от камари от книги, които методично прехвърлях от лявата в дясната купчина, което не ми пречеше да водя пълноценен живот, но някак истинска хармония намирах в книгите. Книгата съдържа тази паралелна сюжетна линия на мъжкия и женския прочит на мъжко-женските отношения. И мисля, че всеки от нас го е преживял в някакъв момент от живота си. Едно и също събитие може да бъде видяно по съвсем различен начин от двама партньори. В случая обаче всичко това се развива на фона на историческия епос, от което иронията на ситуацията добива глобален мащаб, така да се каже. За съдба, за смисъла на живота. Това е, което има предвид този недообразован, но много буден таксиджия, който реално разказва цялата история с всички езикови тикове, с всички грешки в стилистиката и в речника, които са характерни за един необразован човек, който прави книгата особено интересна. Единият я обича както се обича една жена срещната в младостта. Дори когато остарява, голямата любов ни изглежда пак в същите черти, каквато сме я срещнали като млада. Това е версията на цар Соломон, който и на 80 вижда в Кора звездата на френския шансон, в която се е влюбил някога. А Жано Лапен я обича етически, както става ясно, до някъде снисходително, от съжаление, с човешка любов, не с сексуален импулс. Ние не знаем в каква степен една книга ни променя, тъй като тя се просмуква, както влагата в един дом, се просмуква в нас неусетно. Но мисля, че ме е променил радикално. Най-малкото ироничният прочит на живота винаги ми е служил като утеха и всякога, когато съм в трудна, безнадежна ситуация, винаги търся авариен изход в хумора. Това е начинът, по който Гари оцелява, крайно чувствителният Гари, който не е пощаден от съдбата, оцелява и успява да се състои като писател даже два пъти под два различни псевдонима. Когато преваля 60 години, той решава да промени своята самоличност и възприема
друг псевдоним, Емил Ажар, под чието име издава няколко романа. Чрез много сложна система изпраща ръкописите в чужбина, оттам те се връщат в френски издателства. И когато го връхлита внезапно успеха и признанието и спечелва за втори път най-авторитетната награда за роман във Франция, той е принуден да хитрува и праща един свой племенник да получи наградата, защото все някой трябва да я вземе. Така се случва една от големите мистификации в френската литература. Един автор успява да се прероди в друг, променяйки коренно стила си и дори темите си и погледа си към живота. Това е безпрецедентен случай на, как да кажа, на романово и авторово прераждане. Гари е пословичен Дон Жуан и може би тъкмо срещата с няколко велики жени е причина за неговото творческо дълголетие и за неговото прераждане. Майката на Гари го заклева да не щади жените. Те трябва да плачат за него, те трябва да страдат за него. Така счита тя. Той става свидетел на разправата с демократичната опозиция непосредствено след 9 септември и е един от хората, които имат много трезв и дълбок прочит. Трудно преживява убийството на Никола Петков, който е осъден на смърт. Никола Петков е завършил във Франция, бил е приятел с Румен Гари. Гари не е от хората, които първосигнално осъждат комунизма. Те осъждат всички форми на тоталитаризъм. Винаги аз не мога да чета без да държа моли в ръката си. Само една книга на нощното шкафче. Нямам навика да раздвоявам вниманието си върху повече четива. Дон Кихот зарязаха на 100-та страница и бях много щастлив, когато след години прочетох как Набоков влязал при своите студенти в Корнел и скъсал Дон Кихот, като им казал, че персонажът струва много повече от романа. Аз съм на същото мнение. Мисля, че персонажът е безсмъртен, но романът е нечитаем. В случая с Гари винаги обещанието на зората беше пословичен провал. Както казва Гари на излизане от една своя премиера, много се страхувах филмът да не засенчи романа, но сега съм спокоен. Пиша, но не публикувам и мисля, че така правя голяма услуга на литературата, тъй като много хора публикуват неща, които не би трябвало да виждат бял свят. То е различно в различни периоди. Беше време, в което четях книги, защото считах, че са важни. И някой път това не беше точно удоволствие, а борба с текста. С годините, когато отметнах книгите, които считах за важни, си позволявам да посягам към всяка, която ме изкуши. Някой път един пасаж от книга може да оправдае целият текст, който иначе не струва. Не случайно в модерния свят книгите и литературата се консумират все повече като цитати. За съжаление, опасявам се, че след време книгата като монолит ще изчезне и ще останат цитатите. През ситото на цитатите ще възприемаме книгата, тъй като губиме и способността да възприемаме дълги текстове. Едно заглавие оправдава цяла книга. Да речем, за мен магически заглавия са Възгледите на един клоун на Хайнрих Бьол или пък Да убиеш присмехулник на Харпер Ли или пък Непосилната лекота на битието на Кундера, тъй като самите заглавия съдържат
Парадокс, провокация, може ли клоун да има възгледи? Що за жестоко се да убиеш присмехулник? Може ли лекотата да бъде непосилна? Ето как едно заглавие само по себе си може да оправдае цяла книга. Или пък "Смъртта е занимание самотно" на Рей Бредбъри, също много поетично заглавие. Афинитетът, който изпитваме към една книга, понякога е обусловен от интуицията, която имаме за собствената си съдба. Ние не подозираме защо харесваме една книга, но някой път отделни нейни епизоди ни се случват в последствие. И това е великата магия на литературата. Както казва Набоков, понякога животът се вижда принуден да имитира литературата.